Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Да чуем първите коментари на ППДБ след местния вод. Но е от днес, можем да кажем, необратим процес. Няма кмет, който да разчита от днес нататък на клиентелистка подкрепа и на феодална зависимост. Няма кътче в България, което от тук нататък да бъде гарантирано. Всеки кмет трябва да работи за хората, ако иска да остане на власт. Благодаря на целия отбор. Благодарим на всички хора, които работиха толкова много в тази кампания. Искам специално да благодаря и на едно момиче от нашия щаб, което даже беше прието в болница от изтощение за работата по време на тази кампания. Промяната е труден процес, но се случва. И сега искам да дам думата на новия кмет на София. Заповядай, Васко. Благодаря. И аз искам да започна с големи благодарности към всеки един човек, който ни гласува доверие. Всеки един от вас, който излезна и преди седмица, и вчера, за да подкрепи идеята за промяна в нашия град. Промяна на начина, по който се управлява, на амбицията, на енергията, която ни движи. Благодаря ви от все сърце, оценяваме го. Всеки един от вас е причината ние да бъдем оптимисти, че София я чакат по-добри времена. Искам да благодаря и на политическите партии, които застанаха зад мен. Благодаря ви за гласуваното доверие. Извървяхме дълъг път заедно. Станахме много добър отбор и смятам, че това ни дава една добра основа, с която да успеем да реализирам нашите амбициозни планове за града. Искам да благодаря на всички хора, които работиха в секционните избирателни комисии, които се погрижиха максимално много този вод да бъде опазен, доколкото е възможно. Благодаря на щаба и на всички хора, които месеци неуморно работиха за това да успеем да направим една позитивна кампания, да сме 4 месеца на терен, да бъде градивно, да прекараме време с максимално много хора, за да ги запознаем с идеите ни, вместо да ги убеждаваме за това как всички други не стават. Тези хора оставиха сърце и душа, за да се случи тази кампания. Аз съм им много благодарен. Искам да благодаря и на близките ми, които също бяха част от тази кампания и не им беше хич леко. Благодаря ви за разбирането, благодаря ви за търпението, но съм щастлив, че стигнахме днес до тук да може да се поздравим с редица изпълнени обещания. Когато на 27 юни стартирахме нашата кампания, ние обещахме няколко неща и ние обичаме да изпълняваме това, което сме обещали. Казахме, че ще се борим за кметското място. Изпълнихме го обещанието. Казахме, че ще се борим за много убедително представителство сред районните кметове. Постигнахме го. 19 районни кмета. Казахме, че ще се борим и за стабилно представителство в Общинския съвет. Дори с всичките активни мероприятия и безобразия, които се сътвориха, ние имаме колкото вторият и третият взети заедно, като общински съветници. Така че трите неща, които ние обещахме, ние ги постигнахме. Сега предстои естествено по-трудното нещо, което е да докажем, че освен да печелим избори, можем и да управляваме. Да управляваме достойно, да управляваме прозрачно. И всеки един от нас приема тази победа като изключително голяма отговорност. Ние разбираме колко много всеки един от вас очаква от нас и можем да ви обещаем, че ще работим
изключително отговорно, изключително мотивирано тези 4 години, това, което сме обещали, наистина да се случи. Да видите, че може да бъде по-различно, че може да има по-различно управление, че тези високи очаквания ще намерят основа за положителна промяна. И принципното прозрачно управление, за което говорим, може да го видите. Живо. Без райони и хора втора ръка. Без малки хора. Това за нас е много важно. Ние не вярваме в малките хора. Ние вярваме в хората с големи мечти. София да бъде градът на хората с големи мечти и градът да им дава възможност да ги реализира. Това, за което ние ще се борим. И съзнаваме, че ни чака страшно много работа. Няма да ни е лесно. Много наследени проблеми. Тепърва ние, нали, ще се захващаме с всичките тези големи неща пред нас. Но винаги ще се водим от няколко основни принципа. Единият от тях е винаги публичният интерес да бъде над всичко. Второто нещо ще бъде да въвличаме гражданите и бизнеса в решенията. Не някъде в изолация да се взимат решения, но всички заинтересовани страни да бъдат на правилното място, в правилното време, за да можем да намерим правилното сечение, на което защитава този публичен интерес. Трето за нас важно нещо е активната комуникация. Не само до изборите, но и след изборите. Даже с още по-голяма честота, за да може да се знае от всеки един гражданин какво се случва, защо се случва. Да водим и трудните разговори и да не бягаме от тях, така както не сме бягали от нито един въпрос по време на цялата кампания. За да може да възстановим доверието. Това за нас е изключително важна цел. Хората да повярват в общината, че общината е техен партньор, че общината наистина защитава техния интерес и работи за тях. И всичко това, за да се случи, ще води много активна борба с корупция, злоупотреби и клиентелизъм. За да е ясно, че парите на софиянци отиват по предназначение и за да можем наистина да дигнем качеството и количеството на всичко, което се случва с нашия ресурс. Искам да завърша с това, че ще бъда и аз, и екипът ми, всички, които сме част от този отбор, ще работим за интересите на всички софиянци. Ще бъда кмет на всички софиянци. И тези, които ме подкрепиха, и тези, които не ме подкрепиха. И тези, които не гласуваха, но които се надяваме на следващите избори, вече виждайки една добре работеща община, съзнавайки какво е отношението между доброто управление и тяхното качество на живот, вече да бъдат много по-въвлечени, много по-мотивирани, да излезнат, да дадат своя глас и да продължат тази промяна, която започва от днес. Днес е един хубав ден и всички ние ще запретнем ръкави, за да почнем да работим по проблемите на общината и да служим достойно на всички софиянци. Благодаря ви. Здравейте и от мен. Изключително ми е приятно, че имаме възможността да застанем пред вас в този хубав ден, в който се случи едно истинско политическо земетресение в България. Защото след 18 години най-сетне столицата на нашата държава ще се управлява по нов, прозрачен, честен, мотивиран и амбициозен начин. Както Васил Терзиев спомена, това не е просто победа. Това е разгромна победа на досегашният модел. И държим много ясно да кажем, че гражданите на София възложиха именно на нашето обединение огромната отговорност да променим София през следващите 4 години. Аз също искам да благодаря на всички, които участваха в тази кампания, на всички, които ни се довериха. Искам да благодаря и на тези, които не ни се довериха, и съм сигурен обаче, че с работата, която ще демонстрираме от първия ден, ще заслужим тяхното доверие през следващите месеци. Защото нямаме никакво намерение да делим София. Искаме да бъдем отборът, който ще управлява този град и ще работи за абсолютно всички негови жители. Независимо дали са от... Мисля, че няма проблем. Независимо дали говорим за досегашната презастроена южна част или изоставената северна такава на София. София ще бъде град, в който всички нейни жители ще се чувстват добре и ще усещат подкрепата от общината. За мен е особено емоционален този момент, защото, както повечето от вас знаят, това е
14-годишна битка, 14 години, в които посветих живота си за това София да бъде по-добро място за живот. И днес емоционалността ми идва от факта, че за първи път ще зависи наистина от нас, от всички нас като отбор. Благодаря на Васил за това, че се съгласи и пое тази огромна отговорност. Защото това не е само отговорност към няколко политически формации, това е отговорност към 2 милиона жители за това да застане начело на този град и да докаже, че тук е така, ще остане в миналото. Да докаже, че София ще се нареди гордо до своите европейски конкуренти и ще бъде град с високо качество на живот. Всъщност, ние ще работим за това София да не я е срам да се погледне отново в огледалото и да бъде онзи град, с който всеки един от нас искрено се гордее. Благодаря, разбира се, на моите колеги, лидерите на Продължаваме промяната и Демократична България. Както споменахме още на откриващото събитие на нашата най-дълга кампания, близо 4 месеца, това беше един дълъг, тежък процес. На всеки се наложи да направи крачки в страни, но демонстрирахме изключително висока отговорност, разбирайки добре, че залогът е много-много висок. Залогът е бъдещето на София. И смятам, че доказахме, че можем да бъдем един чудесен отбор от хора, които да вършат работа. Нямам търпение да започнем тази реална работа с Васил като кмет, в Общинския съвет също, с една страхотна група от 23 общински съветници. И това, което мога със сигурност да обещая, че ще видите през следващите 4 години пълен синхрон между кмет, общински съвет и районни кметове. Ще видите хора, които знаят за какво се борят и искат да постигат резултати. Благодаря ви. И само да припомня за хората, които преди 4 години си спомняте колко бяхме всички развълнувани, когато имахме 8 районни кмета. Това беше изненада, това беше така радост и фурор. Днес имаме кмет на София и 19 районни кмета. Другото, което трябва да се каже, че трябва да благодарим и на другите десни избиратели. На другите десни избиратели, които са извън нашата коалиция. Реално, дори знаеме, че трябва да кажем, че и господин Борисов с неговата подкрепа, въпреки че повечето избиратели на ГЕРБ гласуваха за Ваня Григорова, болшинството, хората, които гласуваха за дясна София и от ГЕРБ, и от синя София, всъщност направиха тази разлика. Така че трябва да се отчете и това. Друго, което трябва да се каже малко и за другите градове. За Варна. За Варна ние бяхме в петък, точно преди изборите, да говорим с варненци. И знаете ли единственото обещание, което им дадохме? Че Варна ще се управлява от варненци, че решенията за Варна ще се взимат в кметския кабинет и в общинския съвет. Не по хотели, не по партийни централи. Варна показа, че може да си вземе града обратно. Друго нещо, което трябва да се каже, за Пазарджик. Пазарджик показа, че няма крепост в България, която да е по-силна и по-голяма от желанието на хората за промяна. Това, което се случи в Пазарджик и хората от Пазарджик показаха пример как тази промяна може да отиде във всяко кътче на България. Само хората да повярват в себе си. И хората в Благоевград. Те казаха, ние не се примиряваме с факта, че сме станали един от най-бедните региони в България. Те казаха, ние вярваме, че нашето бъдеще може да бъде различно. И така, това, което се случи, е тази искра, която запалихме преди 3 години, вече пламна сериозно и мога да кажа, че повече, близо една трета от всеки българин ще бъде управляван от кмет на нашата коалиция. Това е преди всичко една голяма отговорност. Благодаря. Добър ден от мен. Да, най-тежката, най-важната битка и победа беше в София, но
наистина имахме местни избори в цялата страна. И аз на своя ред, освен да благодаря на хората, които излязоха и гласуваха, искам да благодаря на всички наши кандидати за кметове и за общински съветници, защото не беше лесно в тази феодална мрежа, която беше оплетена в нашата държава, да се прояви смелост. И не на последно място, искрени благодарности на всички наши активисти, които бяха членове на избирателните комисии, защото това беше един тежък труд. Искам да поздравя избраните с нашите листи съветници и кметове и да им пожелая да осъзнаят отговорността си пред местните общности за повишаване на благосъстоянието на българското общество. Защото тяхната задача основно е в това да работят така, че парите от нашите данъци да отидат по предназначение за повишаване на благосъстоянието на хората, които живеят в България, за да може, освен София да бъде истинска европейска столица, България да бъде равноправен истински член на Европейския съюз. Много е важно да се подчертае доверието в институциите. И в тази насока ние трябва да работим много, защото избирателната активност не беше особено висока, да ни кажа, че беше ниска. Това показва, че в големи части в българското общество има недоверие към институциите като цяло. За това нещо, разбира се, имаше и в тези избори обективни и субективни причини, като този скандал, който се разрази преди първия тур и поради който беше отнето правото на българските граждани на първия тур да гласуват с машини. И аз призовавам институциите, които имат отговорност и отношение по тази тема, нека след изборите в по-спокойна обстановка обективно да бъдат изследвани всички факти и да се потърси отговорност за тези, които сътвориха този скандал. И завършвам с това, че съгласно, това съм казал много пъти, но се позволявам за пореден път, защото става въпрос за конституционен текст, съгласно член 105 алинея 2 от нашата конституция, Министерският съвет носи отговорността за осигуряването на обществен ред и сигурността в страната. Това го казвам по повод днешно изявление на президента Радев. Така че нека институциите, пак казвам, които имат отношение, да преценят всички факти, за да не се допуска в бъдеще да бъдат въвличани тайните служби в избирателния процес. Благодаря ви. Ирина Цонева, Българска национална телевизия. Господин Терзиев, първо честито, но съм сигурна, че подозирате кой ще е първия ми въпрос. Само 4500 гласа в Синя София, при доста по-сериозна разлика на предишния тур. Защо се стигна до този толкова нисък, драстично нисък резултат наистина във ваша полза? И въпрос, разбира се, към лидерите на Продължаваме промяната и Демократична България. След всичко случило се през седмицата с вашия некоалиционен партньор ГЕРБ и вчерашните му думи, цитирам, пошла връзка, наречена сглобка, обвинени сте в сдружение с Възраждане и БСП, подкрепа на Путин, как ще работите от тук нататък? Той призова, между другото, вас, господин Иванов, и вас, господин Атанасов, като по-разумните хора в тази коалиция, да се замислите, има ли смисъл от това нещо. Въпросът ми е, има ли смисъл и ще продължи ли това не коалиционно управление и ще има ли нови предсрочни избори, по ваше мнение? Благодаря. Започнем от втория въпрос. Ако сме посочени като разумни хора. Първо, разбира се, ние взимаме решенията си с общия разум на коалицията Продължаваме промяната Демократична България. И това, че в България в момента има управление,
и че все пак не се намираме в продължението на парламентарната криза, която само допреди няколко месеца така много сериозно бележеше развитието на страната ни, е въпрос на разум и на отговорност на цялата ни коалиция. И тук въпросът е, а има ли разум на среща? Защото всички ние можем да употребяваме прилагателни, всички ние можем да засочим обвинение. Всяко обвинение, което може да бъде отправено към нас, може да бъде срещнато с друго обвинение. Аз искам, например, да напомня за Разград. Там ГЕРБ с кого игра. Въпросът е дали избираме този режим. Или избираме, колкото и да не е тежко, защото всички плащаме цената за това управление, да продължим да носим тази отговорност пред страната. Резултатите във всичките им измерения показват, че тази отговорност носи негативи и цена се плаща. Нашата коалиция видимо ги плаща и колегите от ГЕРБ също плащат. Така, режима на говорене на господин Борисов ясно го показва това нещо. Въпросът е каква е алтернативата? Да хвърлим страната в продължение на парламентарната криза още и още до кога и за какво? В този смисъл аз разбрах от господин Борисов, той ще свика партията си и ще попита какво мисли. Ние ще видим те какво в крайна сметка решение ще вземат. Ще имаме собствения си анализ, разбира се. Но не очаквайте от нас да почнем в същия тон. Да заплашваме, да клатим отката, да дестабилизираме страната. Нека да е ясно, че когато има алтернатива, когато има отговорен път към това да се излезе в едно по-добро управление, ние решително ще го направим. Но няма да се занимаваме с лашкане, с заплахи, с извиване на ръце, именно защото сме разумни. За момента аз лично не виждам отговорна алтернатива, на която може да се заложи. Между другото, една от не много добрите новини от тези избори са, че Възраждане не се реализира очакването за голям растеж при тях. Тоест някои от лошите алтернативи за страната, като че ли почват да отстъпват на заден план. Успокояването на средата от това, че има управление. При всички съмнения, критики, недостатъци, които могат да бъдат намерени на тази управленска конфигурация. Виждаме едно успокояване и наша отговорност е като политици, като лидери на тази страна, да продължим тази тенденция, не да заплашваме страната и да хвърляме обратно в несигурността и безперспективността, което всички ние виждахме само до преди няколко месеца. Така че, като говорим за разум, нека и да го проявяваме. Това е моят призив. Благодаря ви. Може ли аз да отговоря на дамата и да не говоря високо все пак, за да не е невъзпитано? Ма то вашето е монолог. Ако искате, кажете пък после. Вижте, ако моля ви да проявите нужното уважение към колегите. Не го проявявате. Нека отговоря. На първия ви въпрос. Демократична, синя, прогресивна, европейска София има кмет. Има 19 районни кмета. Има много силно представителство в Общинския съвет. А защо толкова малко хора гласуват, не е въпрос само към мен или седящите тук. Това е въпрос към цялата политическа класа, която десетилетия наред прави всичко възможно да откаже хората да гласуват. Да ги кара да чувстват, че техният глас не тежи. Че няма никакво значение за кой ще гласуваш, защото получаваш повече от същото. И аз съм щастлив, че ние имаме възможност да покажем, че това не е така.
Това е голямото предизвикателство за следващите 4 години пред нас. Да покажем, че това не е така, не трябва да бъде така и че твоят глас тежи и той предопределя какво ще се случи с града, с държавата. Че не е задължително да получиш повече от същото, всички са маскари и той е наратив, който го слушаме постоянно, където се водят антикампании, където няма нищо градивно, само отрицания. Така че това е голямата задача пред нас и надявам се пред всички други, които не са тук, но са част от политическия елит на тази държава, да се замислят и да направят нещо. Така че това нещо да се промени. Проследихме началото на първия брифинг след местния вод на ППДБ. Самият Кирил Петков, съпредседател на ПП, каза, че промяната е трудна, но вече се случва. Васил Тързиев, който до сега по обработените 78% от протоколите води битката в София, заяви своите приоритети. Публичният интерес над всичко. Гражданите и бизнеса да бъдат въвлечени в управлението и активна комуникация. От ППДБ ще изчакат за решението си за бъдещето на злобката, решението след събирането на ГЕРБ в сряда. Повече подробности вижте в следващите ни емисии и в сайта bnt.news.bg. Избери в BNT News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали BNT News.